Аз най-много се радвам за това, че сме заедно. Затова се радвам най-много наистина, защото и в началото си бяхме заедно там. От първите лайф още. Криси е по-голяма от мен с 17 години. Това е огромна разлика. С мен има 9 години разлика. Тя е много спокойна, много уравновесена, стабилна е на сцената. Точно сега започва най-сериозната работа, за да се представим. Виж сърцето от тук. От тук? Да. На всички? И на Криси? О, да! О, да! Не мога. О, да, това е. Край. Не беше много добре. Тук мога да дойда. Да, ти ще дойдеш при мен. Ще дойдеш ли? Правя различни фен срещи в различни градове и ти ще можеш да дойдеш. Защо се смееш, де? Защото ми бутваш крака и съм мърдом. Да, изглежда странно, добре. Нет. Нещо друго, но ако не гласувате, ако сгоните един от нас двамата, повече няма да се видим с него. Това не трябваше да го казвам. Гласувайте, гласувайте! Да, Да го очаквам. спрях музиката. Доволни ли сте? Те ни помолят, те ми помолят.